Лифия прошвирил това. Бате, така застана, че слънцето ти свети в главата все едно, че ти не знам кой. Като ореол. Вие как ще издържите на това турне, бе? Много ви яка програмата такава. Всеки ден. Напрегната, ама. За едно човек да пътуваш в една кола 3 дена, не ли? Ти си включил Само вика, дай ракия, дай ракия. Изпил съм 200 грама ракия от колата, бе. Не се обажи. Ще правим глазъкъм. Гледай заедно, бе. Погледнил как се спи за 5 минути. При майничките. Да. Бе, нещо аз се чуя да толкова бързо се скрива. Бавно ли до... Много бързо се скри, бе. Да? Еми така е. Виж как върви надоле. С това скоро върви Колко надоле. бързо. През зимата е така. Студено му и бега. Ау, такъв кеф на тази тераса. Тук летно време да седнеш така. И едно шезлонче да има така. Да, така ще изгори жив. При вечер, бе. При вечер. Пък си доведеш някой там, май. Събрахме котлинка. Им ви къде как снимат. Чакай, зима, тя не идва така. Как се ми е болно. Добре, бе, аз снимай. Снимаме тук с братчеда. Правите, бе, вие си правите селфчета. То се едно, че потъва, бе, гледай. Щено. Ма през зимата винаги е така. Аре, Валери, тук. Чакай, до кръста да вината. Кажи, зей. И щебето не фанеш, че двамата сме се опили. Ето сега се отдава тази Значи, мен струва, че малко така тумбака напред. Ники, Там от айде да влезем вътре и малко преди, че той